Здравейте отново и след рекламите, вие сте с Култ. С наша голяма гордост и зле прикрито самочувствие ви предлагаме втора част от ексклюзивното ни интервю с една от истинските мегазвезди на нашия шоу-бизнес, Георги Христов. Със сигурност, нашия екип ще го аплодира от първия ред на грандиозния му концерт на 26 ноември в зала 1 на НДК. Жоро, благодарим ти, че наруши едногодишното си мълчание и се довери на Култ. От много приятели стигат ми двама, трима, а само такива, които ето тук сърцата си рани от моите болки да има. Нямате представа какво усещане да видиш една огромна зала на крака. Тогава действително разбирам, че труда ми не е безмислен. И не може да не бъде щастлив тогава. Ти си на Божен, 33 години на сцената, минал си по Христовия път. Това е съдбоносно число. Да, така беше и когато бях на 33 и сега, когато съм на 25 евро. Аз се шегувам с това. Какво си по-различен от тогава? Ти каза, че скачаш на въже по един час на ден, имаш много повече енергия, отколкото... Не само на въже, аз се занимавам ежедневно, отделям за физиката си около един час. Това включва и скачане на въже, и работа с уреди имам вкъщи, задължително половин час сауна на ден. Човек трябва да се поддържа, защото публиката го изисква. Аз съм длъжен единствено на себе си и на публиката си. И това ме кара да бъда безкрайно отговорен. Защото много е лесно да спечелиш една публика, много трудно е да я задържиш и много лесно да я загубиш. И ако ми каже, че артистът е с нещо друго по-щастлив, отколкото с това, аз няма да му повярвам. Значи толкова е артист. Самотата не те ли плаши? Самотен може да бъде само един глупав човек. Аз съм казвал, че обичам да бъда сам, но никога не се чувствам самотен. Първо, не можеш да се чувстваш сам, когато самият ти не си един. Колко си ти? Колко души са в теб? Е, откъде да знам? Знаеш ли какво е болка? Безумната, жестока болка. От болката сърцето ми гърди. Честно да ти призная, имам фобия от, може би за първи път го казвам, от хора, от много хора. Може би това е свързано с професията. Когато видиш една зала, 3 или 5 хиляди или 1000 човека срещу тебе, това е много приятно усещане, но може би прекалено много съм се затворил вътре в себе си. И когато отида, въпреки че това вече не ми се случва от години, избягвам да ходя на каквито и да било коктейли и там еди какви си някакви балове и така нататък, аз се чувствам ужасно притеснен. Което може би не ми личи, много малко хора го знаят и затова и не ходя. Защото се напрягам по изключителен начин. Не обичам да съм център на внимание, колкото и да ти звучи странно. Никога не съм искал да бъда център на внимание, освен по време на работата си. Но все равно я тебе желаю щастя. Всеки път, когато видя Филип Киркоров, веднъж сме ходили на гости в Москва, веднъж в Петербург, и тук няколко пъти сме правили интервюта, той говори за теб и за Андрей Баташов като за звезди. Това са имената, които, освен неговите приятели от Дует Ритон, които винаги споменават. И е благодарен на Тончо Русев. Ами знаете ли, Филип е един изключително талантлив човек. И един човек с много широко сърце. Човек, с който ни сръва вече повече от 22 години страхотно приятелство. И ние си казваме, как си брат ми. Ние не се обръщаме като приятели, ние се обръщаме като брати. Защото може да се каже, че се учим един от друг. Аз съм му помагал с каквото съм могъл, той ми е помагал с каквото е могъл. Близък съм с
баща му, бях много близък с майка му, беше една страхотна жена. Действително, ние сме близки семейства. Ние сме, освен че сме близки като артисти на сцената и като усещане, това е човек, който абсолютно заслужава своето място. Там, където се намира. В държавата, в която се намира. Руския Майкъл Джексън, великолепния филм. Най-положението. Това е държава континент. Значи, една Тина Търнър, разбира се, пак казвам, тя е световен мащаб звезда, си позволява с хубави крака да бъде с мини жуп. Ако някоя българска звезда на тази възраст излезе с мини жуп, въпреки че изглежда сигурно пет пъти по-добре, ние ще я оплюем и ще я смажем. Ако дойде един безобразен западен певец, ма никакъв, ние ще се изпотепаме да викаме колко е велик. А нашето най-доброто трябва да бъде стъпкано и смазано. Мериме с различен аршин. Това не е проблема на българите. Един от големите проблеми. Аз пък съм страхотен, точно такъв българоман и що ме наши си ми харесва. И на другото чуждото търса косури. Ти не пееш на плейбек, за разлика от много колеги твои, които си позволяват и извън заведения кръчми и барове да пеят. А в кръчма трябва ли да се пее на плейбек, съжалявам за въпрос. Аз считам, че един артист, когато се появи на сцената, певец, той е певец и би трябвало да излезе и да покаже гласовите си възможности и гласовите данни пред тези, които са си платили, за да го слушат. Защото той не е картинна галерия да дойде да го гледат, а той е певец. Обида за публиката е, когато един срещу тебе буф синхронира и ти слушаш записи и той се надиква отгоре или говори някакви неща вътре в самия запис. Това за мен е смешно и жалко. Това е подценяване на публиката и страхотна обида. Не знам дали знаеш, че в Китай е подсъдно да работиш на плейбек. Не. Подсъдно, да. Ако те хванат, ще ти получаваш хонорар и си пускаш записите, е подсъдно за теб. Има закон против това нещо. Можещата в България никога не е ми било лесно. Никога. То на никой не е лесно. Лесно е на гъждачите, лесно е на подлизурковците, лесно е на неможещите с пари, лесно е на хамелеоните. Е, на такива хора е лесно. Това, което се купува, което не може да се купи с пари, се купува с много пари, не важи за нашата професия. Ще си платиш за песен, ще ти платят за песен, ще ти платят за клип, ще ти платят за албум. И тя ще танцува едно лято, не можеш да лъжеш публиката. Ще излъжеш един път, ще излъжеш втори път. Вечно не можеш да я лъжеш. Свидетелка си ти на доста образци на съвременните популярни персони в България, които никому не нужни. Се появяват насам натам и изчезват с време. Вече толкова много години моята публика не ме предава. Напротив, тя се увеличава. Винаги съм казвал, че е много трудно на певеца Георги Христов да има продуцент като Георги Христов. Просто му е много трудно. Какво си пожелаваш за бъдещето? Какво си пожелавам? Винаги съм си пожелавал, ето сега, в най-близко бъдеще си пожелавам успех на концерта. Радвам се, че билетите върват с пълна пара и залата ще бъде пълна на 26-ти за пореден път, което пак ще ме направи страхотно щастлив. Радвам се на новия си албум, защото знаем колко е трудно в нашата страна да се издават албуми и колко рядко мои колеги си позволяват да издават такива. На един нов албум с нови песни, с
мисля, че се получи на изключително добро ниво. С изключително модерни песни и песни, които са такива, каквито аз смятам, че ще стигна до сърцето на моите почитатели. Много бих се надявал и турнето, което ми предстои в началото на следващата година в Северна Америка, да бъде успешно. Надявам се Господ здраве да дава на мен, на всички българи, да бъдем по-добри. Надявам се да бъдем по-щастливи, за да можем да даваме, а не само да взимаме. Изгарям, клапи в мен горят, търся своя трай. Пожелаваме успех на култовия Георги Христов и на добър час на концерта на 26 ноември.